Свободната енергия. Онази, която може да реши завинаги проблемите на човечеството, която витае около нас и само чака да бъде впрегната в реална работа. Енергия, която не се подчинява на класическите закони на физиката, защото е квантова. Тя идва от слабо познати за науката квантови обекти, сред които е и кълбовидната мълния. За Кирил Чуканов тя разкрива един богат свят на енергийни възможности и среща изобретателя с много неразбиращи погледи. Той не се уморява да обяснява. Някога в България, после четвърт век в Съединените щати, за известно време в Канада, а напоследък в Китай. Обяснява за труда на своя живот, квантовия генератор, който изкуствено създава кълбовидна мълния и черпи енергия от нея при главозамайващи параметри. Повърхността на ядрото на кълбовидната мълния има постоянна квантова температура. При нормални условия е една атмосфера, те са около 5-6 хиляди градуса температурата на повърхността. При по-голямо налягане, както сега аз получавам кълбовидна мълния в Китай, в моите генератори при 8 атмосфери, тази температура скача до 100 хиляди градуса. Най-хубавото е, че температурата на кълбовидната мълния не се променя. Ако поток от въздух охлажда мълнията, той може да се подгрява неограничено. Иначе при изкуствено създаване на кълбовидната мълния между мощни кондензатори в затворен стъклен съд, налягането рязко се повишава. Кълбовидна мълния се появява вътре, тя изяжда пространството и този въздух, който е бил вътре, той се компресира между нея и стените на генератора. При това компресиране, при нормални условия, една атмосфера получава 1000 атмосфери след като се появи. Налягане е достатъчно да задвижи мощни бутала, които отново да родят огромни количества енергия. Тези бутала може да задвижват система, да превръщат това последователно движение в ротационно и да се произвежда електричество. Не е трудно да се досетим какво мечтано бъдеще може да последва. Няма вече строят големи, мощни електроцентрали. Всеки си има вкъщи електроцентрала. Докъде е стигнал проекта на Кирил Чуканов ли? Множество прототипи вече са създадени. Въпросът е друг. Готов ли е света да ги приеме и да осигури условия и средства за въвеждането им в масова употреба?